Ние сме Лора и Халил от имение Хало, което започнахме да градим преди повече от 3 години. Когато се завърнахме от чужбина, напуснахме големия град и решихме да изпълним мечтата си за живот на село с деца. Отглеждането на нашето бебе в устойчива среда, близо до природата, е основен мотив, който ни подтикна към завръщане на село. Здравейте, добри хора! Благодарим ви, че отново сте с нас. Както знаете, за нас е важно, както и за вас, разбира се, да се абонирате за нашия канал, за да може нашето съдържание да достига до повече хора. Днешната тема е много специална за нас и малко се вълнувам за нещата, които искаме да споделим. Това е именно темата за нашия син Лазар. Искам да разкажа как той се появи в нашия живот, как се стигна до това да сме тук заедно тримата. И да, насладете се на всичко, което ще видите. Първо искам да разкажа за малко преди Лазар да се появи. Ние известно време опитвахме да заченем, но имахме някакви проблеми. Не се получаваше. Изследвахме се двамата, всичко беше наред. И решихме да си направя снимка на тръбите. Оказа се, че едната е запушена, другата може би беше също запушена, но се отпуши вследствие на изследването. И малко след това Лазар се появи. Помня с голяма топлина в сърцето, когато отидохме на първия преглед и видяхме една малка точица в зародиш. Малко след като разбрах, че съм бременна, установихме кога точно се е случило събитието. Бяхме садили домати и много добре и ясно си спомням как докато садихме доматите, прелетяха над нас 2 щъркела, един след друг, и двамата носиха по една сламка в уста. И си казахме с нашите съседи: може би това е знак, може би това е някакво знамение. А преди това не бяхме виждали никога щъркели в наше село. Мога да кажа, че имах много спокойна бременност, като изключим началото, в което беше малко турбулентно, защото една докторка ми каза, че най-вероятно няма да мога да износя бебето и ще имам аборт. Предписа ми хапчета, които аз още на втория ден спрях да пия, защото се замайвах и се чувствах отвратително с тях. И силно вярвах, че ако е писано, ще стане. Третия месец имах едно кървене и по път към болницата се мислех естествено най-лошото, но когато отидох и ми казаха, че има сърдечна дейност, просто си казах и се прибрахме вкъщи, въпреки че искаха да ме настаняват в болница, да ме лекуват и те не знаят какво. И от тогава до 9-я месец нямахме абсолютно никакви проблеми. Бях в чудесно настроение, почивах си, по цял ден си лежах отвън на поляната, тъй като си бременеех през горе-долу летните сезони. Ходихме на река, на басейн. Беше много приятно и наистина много красива бременност имах. Докато в 9-я месец Лазар реши да се остане с дупето надолу. Опитахме се, правихме 3 опита с болен терапия, като при всеки един от тях той се обръщаше. Ходихме пак на преглед и се оказа, че просто така иска да се появи. Ние доста дълго време се надявахме и се молихме той да дойде на този свят по най-добрия начин за него. И явно той така е избрал. Отидохме на последния преглед, всъщност го измериха 4200 кг и казаха, че същия ден трябва да направим секцио. Аз бях, когато ми го съобщиха, понеже имах надежда да родя естествено, леко се натъжих, но приехаме в 10 часа. Раждането започна в 6. Започна и свърши след 15 минути, разбира се. Но от 10 до 6 станах свидетел как 2 прекрасни жени, много силни и дръжливи, родиха.
две прекрасни здрави дечица. Докато те раждаха, аз хем се радвах за тях, хем обаче бях вътрешно леко тъжна и разочарована от това, че няма да успея да сбъдна една моя мечта. Но затова не е никога късно. Докато те раждаха, аз им помагах, дишах с тях, масажирах ги, надъхвах ги, ако щеш. Просто бях с тях и умствено, и физически, и психически. И присъствах на целия процес на раждането им. И в 6 часа, когато вече дойде моето време, бях едно огромно кълбо от нерви, напрежение, безпокойство. Но да, когато извадиха от мен моя син, аз почувствах едно огромно облегчение. И когато го видях спокоен, мъдър, красив, просто седеше срещу мен и осъзнах, че това е едно ново начало в моя живот. Даже сега, като се сетя, ми излизат сълзи. Искам тук да вмъкна, че през цялата бременност аз си попълвах един дневник, който силно ще препоръчам. Дневник пътуване, докато аз и ти сме едно, от зачатието до раждането. Може много от вас да са попадали на него. На мен ми беше изключително полезен. Попълвах се през цялата бременност. Какво чувствам, как чувствам. Ще видите, ако сте бремена, просто това е нещото, което да ви държи през цялото време така в добро настроение на духа. Тук само ще ви прочета какво бях написала. Представи си, че си орисница. Ако можеш да дариш 7 качества на своето дете, какви биха били те? На първо място аз писах спокойствие, на второ мъдрост, на трето сладкодумност, на четвърто благоразумие, на пето смелост, на шесто късмет и на седмо съпричастност. Мога смело да заявя без сладкодумност, защото още не е проговорил, разбира се, че всичките тези качества присъстват в моя син и точно затова ви споделям за този дневник. Няма значение дали е най-обикновена тетрадка или дневник. Важното е, докато сте бремени, да записвате своите мисли, своите желания и как си представяте вашата рожба, защото точно вие сте човека, който, така да кажа, извиква определена душа, която искате да присъства във вашия живот. И тази душа трябва да дойде да ви научи на тези неща, които може би на вас ви липсват. След раждането имахме премежди в болницата. Те ми го донесоха още същата вечер. На следващия ден ми го върнаха за малко и вечерта изведнъж бам, не може, трудно диша, не се храни, нещо не е наред, ще му сложим кислородна маска. На другия ден го сложиха в кувьоз. Аз продължах да не знам какво се случва. В това време прохождах след операцията. Вече почнах да тичам из коридорите, да разпитвам, да гоня хората и да питам какво се случва с сина ми. И на следващия ден ми казаха първо, че може би е настинал, после ми казаха, че има вродена пневмония и аз вече бях нали, в този момент връхлитат и хормони и всичко, което се случва след като роди една жена. Да, тия мигове не искам да ги пожелавам на никоя жена, не искам да пожелая на никоя жена да излиза от родилното без дете, защото на мен това ми се случи. На третия ден ме изписаха, сина ни остана в неонатология. И аз така и не разбрах какво му има, така и не разбрах какво се случваше и трябваше да звъним на един телефон в 5 часа всеки ден, за да ни казват и дават информация, което беше много тежко. Да, не искам да се връщам назад. Надявам се това да е трудното, което е било в живота на Лазар и дай Боже всички други трудности да преминава с повече лекота и да бъдем заедно най-вече. Защото да си представиш, че 5 дни детето ти е само в един кувьоз е доста мъчително. Слава Богу, всеки ден като звъняхме, той беше все по-добре и по-добре и на 13 февруари отидохме и си го взехме. Ето го! Здравей, мамо!
Ела, мамо! Ела! Ето го и въпросното злодурче. Ние преди да се появи Лазар, изкарахме курс за първа помощ за родители, работещи с деца, като си поръчахме наръчник и джобен наръчник и кратък практически наръчник, които си имаме винаги на една ръка разстояние. В случай, че нещо се случи, добре е според мен Добре е според мен да се подготвим все пак за това, което предстои, защото да отглеждаш дете не е лесна задача и винаги се случват непредвидени обстоятелства, колкото и да вярваш, че нямаш нужда от лекарства или болница, което ние не вярваме, но все пак винаги се случва нещо, децата падат, нараняват се, имат висока температура, гърчове, повръщания и всякакви такива неща, задавяния. И трябва човек да знае, всеки един родител според мен е длъжен да знае как да реагира в такива ситуации. В началото пробвахме с пелени, истински пелени, както виждате на снимката. Тези пелени използвахме 4 месеца, правихме всеки ден, сменяхме всеки ден, сушахме, прахме, сушихме. Беше много така дълъг процес, но се струваше според мен, защото точно в първите 4 месеца има най-голям оборот на памперси или пелени. Впоследствие преминахме на памперси, защото така се наложи, стана трудно, не можахме да смогнем с всичко и трябваше да отпадне една от задачите. А точно и с Лазар, това исках да спомена, че точно с него пък се научихме и на това, че не всичко е на всяка цена. Може да пробваш нещо, да искаш много да се случва само то, но винаги трябва да имаш едно на ум, че може нещата да не се случват точно както ти желаеш и да се съобразиш с нуждите и желанията на бебето си или детето си. За захранването мога да споделя. Захранихме го изцяло с наши продукти или продукти от други хора, които знаем, че отглеждат чисто. За мен беше изключително важно това. Даже още докато бях бременна есента си, направих пюрета от плодове и зеленчуци, които знам, че няма да ги има лятото, когато започнахме захранването. И това изключително много ми помогна, защото си имах доста голям брой горканчета, готови пюрета и не съм се занимавала тепърва да варя, да пасирам. Просто влизах в мазето, взимах бурканче и Лазар обожаваше тези пюрета. Всичко е ял, абсолютно всичко. Нямаше нещо, което да не му харесва. Захранихме го в 6-тия месец. Той е кърмаче, на кърма е все още и яде, има заместени хранения. Кърмата е по-скоро за успокояване, когато растат зъбки и За приспиването, какво да кажа, в началото Лазар си заспиваше сам. После по едно време нещо, не знам дали като пътувахме или наша грешка, почна да има нужда някой да го, да го носи в... Ние ползваме слинг, такава ергономична раница, и той имаше нужда да се приспива в такова. Към момента го подрусваме малко и го оставяме в леглото и отново заспива сам, но в момента явно преминава в някакъв такъв период. Бих казал, че много лесно преминахме през всичките регресии на съня, не сме и усетили. В началото се спахме много спокойно. Случихме може би на бебе еднорог, докато не се появиха зъбите, макар че доста късно усетихме, може би към 8 месец, 9. Тогава беше най-напрегнато, защото през нощта се будеше от време на време. Но не бих казала, че не сме имали възможност да спим.
Напротив, Лазар е изключително спокойно дете и да, за сега всичко е наред. Имахме веднъж проблем, имаше температура висока, колко 38-9 градуса, но бързо я смъкна, не сме му давали никакви лекарства до сега и като изключим антибиотиците в болницата, да чукам на дърво не е имал нужда от такива. Използвали сме само хомеопатия, шуслерови соли и инхалатор. Когато бяхме болни с него, може би седмица и половина, имаше секрет и инхалатора страшно много помогна. Ако нямате инхалатора, имате малко дете, препоръчвам да горещо. Понеже Лазар има рожден ден след няколко дни, докато подготвям украсата за неговия рожден ден, която естествено е с нулев бюджет, просто едни разпечатани букви, ще ви продължа с моя разказ. Искам да спомена за неговите любими играчки. Лазар много обича да си играе с всякакви битови неща, например ножица, буркани, орехчета, какво друго? Кутийки. С кутийки, кабелчета, без кабелче не напуска стаята. Това ни прави впечатление, че колкото и да се опитваме да му подсигурим всякакви играчки, дървени топки, каквото се сетите, той продължава да си харесва всякакви битови неща. Точно и за това решихме Халил да му направи подарък, направена от него кутия, в която да пуска орехчета и да си играе с тях. И след малко ще видите и кадри от този процес. По случай първият рожден ден на нашия син Лазар, съм решил да му сглобя една Монтесори кутия, в която ще има дупки отгоре, той ще пъха едни орехчета, ще има една ламаринка, която да дрънка. В общи линии нямам чертеж, който да съм си написал, но си ги представям нещата много ясно в главата си. Сега ще ви покажа какви неща ще са ни необходими. Тук сега сме на гости в работилницата на комшията, който няма нищо против да ползва неговите машини. Имаме и кружка. Така, нещата, които съм приготвил за създаването на тази кутия, която искам да направя на Лазар. Имам зеге, метер, винтоверт, резервна батерия. Тук имам прав ъгъл. Имам една рулетка за всеки случай. Имам трион пасвател, молив. Тук имам, тези също ще ми трябват. Ето тук съм приготвил няколко дъски, които са останали от някои от стаите. Парчета, които не съм изхвърлил след като сме ковали ламперия. Те мисля, че ще са в повече. И една ламаринка, която ще играе ролята на нещо, което ще предизвиква звука. Това ще бъде дъното на играчката. Това ще е борда за орехчетата. Тук те ще се спират. Значи то ще бъде една такава кутия. Така, тук ще излиза, тук ще се спират орехчетата.
разкажеш ли някой вид? Ти разкажа някой вид. Това знаеш ли го, дето двама приятели си говорят и един вика на другия. Абе, тебе страх ли те от жена ти, бе? И това неговия приятел вика, мене ли, бе? Какви си тия въпроси, ти нормален човек ли си? Мене как ще ме страх от жена ми, бе? Аз съм си почистил, измил съм, разходил съм кучето, децата съм нахранил, приспал съм ги, за какво да ме е страх мене от жена ми, бе? И аз така. Нема е страх. Друго, което искам да спомена е, че ние много искахме Лазар да израсне без биберон, без залагалка. Причините са няколко, но се радвам, че успяхме, защото той се успокоява по други начини, по-самостоятелен е. Устата му е свободна през повечето време да разучава света, защото знаете, че бебетата доста често разучават света точно чрез устата си. Друго, което забелязваме е, че Лазар се превръща в най-големия ни последовател. В момента е в такъв период, че където и да тръгнем, той винаги е след нас и копира почти всичко, което правим. Така че бих дала един съвет за младите родители. Внимавайте какво правите, защото е много важно. Децата всичко копират, всичко виждат и са изключително любопитни да разберат какво точно правите в даден момент. Давай, браво, тате! Браво, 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 браво! Много обича всичко зелено. Не се изненадвам изобщо. Обича коприва, броколи, спанак, кел, мангот, марули, краставички, да, всичко зелено. Това конче също много го обича. Изключително много обича да язди кон, очевидно. Може би някой ден ще го заведем на истински кон или пони. Да. Тук в едно съседно село има конна езда, така че нищо чудно след 2-3 години да им бъдем постоянни посетители. Този триъгълник на Пиклер, който взехме, него го намерихме втора употреба, както и повечето играчки на Лазар също са втора употреба, дрехите му също, това да, забравих да спомена. Много благодаря на всички наши приятелки, които ни изпращаха дрехи, играчки, всичко свързано с отглеждането на бебе, легла, всичко, шишета, помпи, абсолютно всичко, което сме използвали. 99% от нещата са подарени. Естествено и ние ще предаваме нататък. Напоследък се опитва с това столче да обикаля и стаите. Още не осъзнава, че е доста по-голямо от него като габарити. Но кой е казал, че мечтите не могат да бъдат реалност? Искам да спомена и за стълбите, които Халил направи. Той ще ви разкаже малко повече за тях. Те са любима занимавка на Лазар. Сигурно ги качва по 3-4 пъти на ден. Но оставям ви сега в ръцете на Халил да разкаже малко повече. Привет от мен, още веднъж, добри хора. Тъй като доста от вас ни попитаха как точно сме направили това стълбище, се включвам още веднъж за кратко да ви разкажа. Значи в началото, когато купихме къщата, тук имаше стълбище излято от бетон. На места стърчаха едни арматури така по 2 см над нивото. Също така наклона беше обратен. Самите стълби вървяха надолу и леко настрани.
Нещо друго, което беше малко неприятно, че някои от стъпалата бяха 13 см високи, други бяха 17 и заради това се наложи първоначално да направя замазка на всяко едно от стъпалата, като започнах отгоре надолу, си бях определил 18 см височина и едно по едно и накрая първото, което се пада в началото, стана малко по-високо от останалите, но за сметка на това ги отнивелирах да бъдат, нали, водоравни. Както ме попитахте също, първоначално се свързахме с няколко дърводелски фирми, които произвеждат такива стъпала и цените бяха доста така сериозни. И накрая решихме да използваме същия дъбов паркет, който имаме в всекидневната и в кухнята. И с нашия комшия бай Стефан направихме от едни талпи, купихме 10 на 5 см талпи, дървени на по 1,20 м и от тях изрязахме ето такъв профил, геобразен профил, на който направихме перо, което да влиза в нута на паркета. И реално това тук, тази част е паркета, а пък тази тук отпред е този геобразен профил. И реално дебелината е 1,6, пък отпред изглежда 2,5 см дебели. След като ги налепихме, пак отгоре надолу, ги умаслихме с специален тиково олио. Не лака, ми ги умаслихме с олио и получихме този ефект. Нещо друго, ще сме ви изключително благодарни, ако натиснете бутона subscribe и натиснете лайк, естествено, ако ви харесва това, което правим. И по този начин ще бъдете супер полезни за нашия канал. Още веднъж благодаря, сега Лорка ще си доразкаже нейните работи. Дали в нашото село има деца? Да, има. Имам една помощничка отскоро, Плами. Тя много обича да си играе с Лазар. Има и други бебета и се надяваме да има и още. Дай Боже, каквото е писано ще става. Аз силно вярвам, че това, че се срещаме постоянно с много наши приятели, се социализираме с всякакви възрастови групи. Имаме приятели от Ловеч, от съседни села, постоянно пътуваме и не мислим по никакъв начин да ощетяваме Лазар от социални контакти, каквато и да е форма. Но като че ли предпочитаме той да живее един свободен живот, да има простор пред душата си, защото на нас може би това ни е липсвало. А сега ще ви споделя каква торта направих за рождения ден на нашия син Лазар. Съставките за блата са 7 форми, 7 сушени кайси и 7 сушени сини сливи, 100 грама орехи, 75 грама конопено семе, 3 супени лъжици рошков, 2 супени лъжици кокосово масло, разтопено на водна баня. Смесвате всичко и хубаво притискате към малка тавичка. Съставки за крема: 2 броя авокадо, 2 броя банан, 50 мл лимонов сок или сока на един лимон, 50 мл агаве сироп, 45 грама кокосови стърготини и 50 грама сушени червени боровинки. По същия начин пасира се всичко до еднородна смес и се излива в формата. Когато се охлади всичко в хладилника, изглежда по този начин. Държи се, шефи! Мама, бърза кобилка! Аз, мама, по-бърза кобилка! Чакай да не се пребие!
Гледайте нашите видеа всеки петък в 8 вечерта, точно след новините.